Не само и Левски, има и други отбори, сега няма да изпоменавам, но всички са в много тежко положение. Както се видя, аз не се предавам и няма да сме боксова круш. Притеснението ми е за друга година. Не от най-щастливите със сигурност. Убеден съм, че на всеки две седмици така усмивката му се връща. Толкова се плаща там. Тогава трябваше да бъде друг коментатор, няма да казвам кой. И той беше отишъл и му казал, ти се махни, аз ще коментирам. Готов ли си за следващата мисия? Бетано БГ. Твоята игра на друго ниво. Здравейте, уважаеми приятели! Айнцо, цвайнцо, драйцо, дрън. Тази култова реплика на Христо Стоичков от преди 30 години оживя. Оживя благодарение на баскетболните национали, които направиха немислимото и победиха световния шампион Германия. Точно заради това днес в новия епизод на Шампионски игри съм поканил две ярки личности от българския баскетбол, на които казвам добре дошли. Росен Барчовски, селекционер на националния отбор и голямо име в баскетбола, и Филип Виденов, изпълнителен директор на Родната федерация и също зад гърба си с невероятни постижения в българския баскетбол. Опитах се в Швеция да им кажа, понеже преди да почне матча излезе информация, че сме анонимни и не ни познават. Аз опитах да го използвам това нещо. Да се запознаваме, не стана, но сега немците ще ни опознаят добре. Сега не сме вече толкова анонимни, накарахме цяла Европа да говори с нас. Присетиха се отново, че има баскетбол в България. Чудесна победа, много мъжки матч. По-горд едва ли мога да съм с баскетбол, където е в момента националния отбор. Топката е в игра, започва Шампионски игри. След матча казахте, че не може да осъзнаете какво се е случило. Сега няколко дни по-късно осъзнахте. Осъзнах го, да. А след матча не можех, защото аз трябваше да съм изключително концентриран, хладнокръвен и да не се подавам на никакви емоции. И заради това не можеше да и да изживея толкова добре това нещо. Усетих го в тия 2-3 дена, не само по медийните отзиви, те са огромни. Не помня от кога нашия спорт въобще, не само баскетбол, имало такъв отзвук. Но и в срещи с обикновени хора, колко много хора са гледали или поне са информирани за това нещо, наистина изживяването е страхотно и сега вече го усещам. Добре ден, сега да използваме, че изпълнителният директор е тук в студиото. Обикновено след такъв голям успех за българския спорт, ами нещо преми няма ли да има? Питахме се. Питахме се с шефа, може и да има по-натам. Може и да има по-натам. Може и да има по-натам. Заслужават определено. Сега като получим още пари и достатъчно, ще има за всички. Откъде ги чакате тия пари? Чакаме и отсам откъде ще дадат. Ще се оправим. Със сигурност ще измислим нещо. Ще измислите нещо за момчата. Заслужавате. Със сигурност. Господин Барчовски, героизъм, късмет или шега с баскетбола? Какво беше този успех срещу световния шампион? Във всеки случай последното не е шега. Че имаше известна доза героизъм, това е 100% сигурно. Без късмет не може, никога не може в спорта, камо ли да победиш такава сила. Основното беше характера, борбеността, непримиримостта, съчетание обаче и с хладнокръвие. Винаги ни подценяват малко тук на Балканите, като изключено и Сърбия. Подценяват ни, но мен, аз за което най-много се радвам, за което най-много съм горд, поне винаги съм казал, че най-важното за един отбор е да има облик. Даже за една нация да има някакъв облик. Твърдост и накрая победихме. Много проблеми им причинихме на германския отбор. Им доста критики, тежки твърдения за накване и цапани гащи. Абе въобще, германците ще искат да си го върнат в ответния матч. Ще искат да си го върнат на нас, но е много важно, че трябва по същия начин да подходят и с шведите и с Черна гора при гостуването им, което може да ни помогне за класирането. И се надявам. Да, но какви са реалните ни шансове за класиране на европейско първенство? Показахме ли в този матч, че въпреки отсъствието на голямата звезда Александър Везенков, имаме отбор
Не казвам класни играчи, казвам отбор. Разбира се, че не увеличава шансовете. Отбора на Швеция не е толкова страшен. Даже ние не бяхме това, което показахме след това с германците. Никакви притеснения нямам за победа срещу тях. Сега, разбира се, трябва да излезем и да го направим. С Черна гора има много, много трудно беше на черногорците, когато играхме на Европейското първенство в Грузия преди 2 години. Така че и там ние сме крив отбор. Най-просто така да кажа. Крив отбор сме, когато играем с такъв дух, борбеност. Мисля, че сме конкурентно способни на всички. И много се надявам наистина това да се случи, защото заслужават момчета. И треньорите казвам. Ще прибавя нещо малко критично, нали, да не сме толкова да летиме в небесата. Ние имаме един проблем от край време. Срещу силните почти винаги играем силно и не толкова, когато мачовете се борят за много важни, за задължителни. Тук е момент тази психика да се пречупи, да се поправи, но не е лесно това нещо. Хайде да им се закарим на другите отбори в групата. Какво може да обещая Росен Барчовски? Вижда пъздишка. Аз нищо за ноември не мога да кажа. Много. Първо е много далечен период. Второ, не знам дали ще може да се събереме поне в този състав. Като почна с Коди Милър, Макентайр, един господ знае къде ще играе. Той може и в NBA да отиде. Може да отиде в отбор в Евролига, където да не го пуснат. Имаше такива случаи. Въпреки договорката между Евролига и ФИБА, да отвориха прозорец и трябваше да се пуснат играчите, не на всеки да го направи. Виж, пък ноември пък в състава се завърне най-важният състезател от NBA. Дано да не се върне специално за него. В смисъл такъв, че ако се върне, значи, че се върна в Европа, а не в NBA. Което не го иска никой. По-добре да е там. Има време на европейското ще дойде да играе, като се класира. Наготово ще го викнете, наготово да играе. Нищо, ще го прегоня. Сега случи ли се този успех срещу световния шампион Германия напук на реалностите във вътрешното ни първенство? От хубавото, оптимистичното да отидем и към по-проблемното. Почна от актуалното това, че има страшно разкощане финансово по клубовете. Част от отборите са спонсорирани от бет компании, увеличиха им се данъци на лози и те трябваше да реагират. Това е обществена тайна. И това се случва по време на шампионата, което е много неприятно. Ама има далеч по-важни неща. Много пъти сме си говорили, аз го повтарям и вие го говорите, то нищо ново няма. Не може да се прави спорт без база, ама модерна база. Значи не някакви неизползваеми зали, чудовища, които не могат никой да влезе вътре. Хем да е модерна, хем използваема. И бюджет, пари. Не може бюджета на Министерство на спорта да е около 100 милиона срещу 8 милиарда и 500 милиона на Министерство на здравеопазването. Страхотно клише е, но е абсолютен факт. Колкото повече пари за спорт, толкова по-малко пари за здравеопазване. Ек, като представител на федерацията, как ще я карат? Определено не е това, което трябва да е. Трябва да има стабилност, трябва всички да са спокойни, че най-малкото ще се вземат парите. А ние дали приемаме негативи или не, такава е реалността. Ние разчитаме на огромен процент от финансирането ни на Министерството на спорта, които много ни помагат, но това не е достатъчно. Тук трябва да има намеса от цялата държава, живот и здраве да стигнем до този момент някой ден, където ще има закон за спорта. Наясно ли е Росен Барчовски до кога ЦСКА е обезпечен финансово и как ще продължи проекта в този момент? Роберт Герков и Сашо Чекмаков направиха нещо изключително важно. Взеха една пълна саборетина, която е държавна собственост на Министерство на младежта и спорта, и направиха една много прилична зала. Тя е малка като капацитет, обаче много функционална и създаваха цялата школа. В момента има отбори от 1-ви клас до 12-ти клас, всички възрастови групи с над 200 деца. Това е основание този клуб да го има, макар и без мъжки отбор. Мъжки отбор на ниво НБЛ говори, иначе за ББЛ не е проблем да се участва. Тук вече сме зависими от спонсори, особено в София, случая ЦСКА и Левски. Не може да се обърнем към община, не може да се обърнем нищо, зависиме на 80-85% от генерален спонсор и допълнителни. Е, това е в момента, в който те изчезнат и няма да има мъжки отбор. Но другото ще го има. За сега имате, но не се знае до кога. Ще завършим сезон абсолютно стабилно, всичко е нормално.
отслабени като състав и амбиции, но както се видя, аз не се предавам и няма да сме боксова круш. Притеснението ми е за до година. Имате при такова притеснение? Имам. И не само вие, и Левски имат такова притеснение. То не е тайна за никого. Не само и Левски, има и други отбори, сега няма да изпоменавам, но всички са в много тежко положение. Затова, както казах, трябва някое по-генерално решение да се вземе. Време е вече. До тук с вътрешната реалност, защото ще поговорим в следващите минути с Филип Виденов и Росен Барчовски за явлението Александър Везенков и неговото представяне в NBA. Докъде стигна с адаптацията според вас Везенков в най-силното клубно първенство в света? И един въпрос, попадна ли на точния треньор в Сакрамен? За мен той се беше готов още с отиването там. Аз отидох и края на декември, началото на януари. Видяхме се с него, бяхме малко така екскурзия до там. Готов е, както и показва всъщност, докато играе. Докато играе, много ефективен, играе си както трябва. Да се минем на другия въпрос, дали е правилното място. Не съм сигурен, че е правилното място, при положение, че играе много добре, пък не го пуска да играе достатъчно време. Не знам дали е треньора, най-вероятно, защото той е главния. Но определено имаше и нещо лошо, което се случи. Сега две контузии, една след друга, даже втория път много, много нелепа. И го извади за малко повече, тъкмо беше влязъл в ритъм, в форма. Тук идва другия въпрос, дали щеше да е по-добре, ако имаше някакъв трансфер да отиде на друго място. Може би, може би не. Тук все пак е, сега се е адаптирал малко или много. Сигурен съм, че като влезе да играе, ще е още по-навид. И се поддържаме връзка с него, така че много му се играе. Чувства ли се щастлив в щатите? Ако трябва да бъдеш откровен? Трябва ли да бъда откровен? Да, според мен е да. Ами при положение, че най-вероятно, ако излезе в Гърция, не мога да се разхожда в Атина спокойно по улиците от фенове и от всичко останало. И начинът на живота в Европа и специално в Гърция е много по-специфичен. А там е малко, айде да не е на село, но е в провинцията, въпреки че е в столицата на Калифорния. Не от най-щастливите със сигурност. Убеден съм, че на всеки две седмици така усмивката му се връща. Толкова се плаща там. Така че от тази гледна точка мисля, че е окей. Тук най-важното е, нали, това беше шега вече, да се пребори колкото се може повече там. А има много, много бляско според мен бъдеще. Виждаме, че европейците се тачат и той е с безспорни качества. Защото съм сигурен, че 95% от хората, които играят в NBA, ако дойдат да играят в Евролигата, няма да станат MVP. Така че тук се подценява, той го подценяват малко, но надявам се до следващата година и по-следващата да се продължи както трябва. Ако трябва като треньор да бъдеш на място на Майк Браун, защо ти е Александър Везенков, като не го използваш? И аз като доста баскетболисти тук в България не гледах толкова често NBA. Основно като почнах плейофите предишните години. Сега обаче изгледах всички мачове, когато имах възможност. Айде да не кажа с просто око, но не трябва да си кой знае какъв специалист баскетболен, да видиш, че когато той играе, отбора им играе победно. Значи това е професионална баскетболна лига на най-високо ниво в света. Там се играе за победи. Някои казват, ама там е шоу. Може да е шоу за публика, за президенти и така нататък, ама треньорите искат да бие. Там треньорите правят всичко възможно за да печелят. И той като е на терена, отбора играе победно, играе по-разумно, той играе обрано, играе баскетбол, който наподобява в Европа, който играеш. И ти ако си един треньор, не може да го оценяваш. А там има една статистика плюс-минус, която е много, много важна. И той винаги, когато е на терена, отбора играе добре, води и така нататък. Това е първо, което не виждам, защо не го вижда. Колегата не го вижда, но ще спомена и нещо друго, което са ми казали, не знам дали е така. Имат специално премиране за игрово време, примерно над 20 минути игра, не знам дали е вързано и с статистика. Имат тавани на заплати. Заплатите, тавана е изпълнен, там треньора не може да влияе, колкото са заплатите толкова, но може да влияе върху премирането.
И когато ти имаш определени звезди, ти се заиграва с тях, за да си получат необходимото време и да вземат още пари. Дано да бъркам, но съм го чувал от доста места това. Не само, не само това, но и сега някой, който взема 17-20 милиона примерно, в сезон и някой, който взема 4, много ясно, че той ще вземе, за да си заслужи тези пари. Но сте убедени, че NBA не е висока летва за нашия Александър Везенков? Той си го показа, че не. Точно на място си е според мен. Като лига, сега като отбор, може и да стане на място си. Ще видим. Имаш ли фаворит през този сезон в NBA? Така ли ще си говорим за Сакраменто? Сакраменто Кингс? Не, не, моля ти се кажи. Не, честно казвам, нямам. Нямам фаворит. Хайде покажи, че си силен в прогнозите. Не. Шампион. На последния матч нямах познато, понеже стоя около пейката. Кой ти си иска да стане шампион? Денвър. Денвър Нъгетс. Да. И тук към Евролигата, защото знам, че си по-голям специалист. А пък аз ще си позволя да кажа Бостън. Бостън? Да, така. Аз съм си от край време фен на този отбор и играят хубаво. Да, най-вероятно да е Денвър, ама пък е така прогноза ще направя. Матчът с Германия има по-специално значение. Къде го поставяш? В много големи матчове участвал Росен Барчовски. Като треньор, заедно с победата в Латвия, пак над Латвия са ни две продължения от матч, това като треньор говоря, и победите на самите европейски първенства, които направихме над Грузия, над Белгия, нали, това са матчове, които се помнят. Има един страхотен матч в претъпка на зала Универсиада с главно действащо лице Филип Виденов срещу Полша. Тогава имаме една история. Пешич, известният Пешич, сега треньор на Сърбия национален отбор, на кого ли не, беше консултант, на мене ви беше консултант. И имаме тайм-аут и трябва да се вземе решение. Умуваме, говоря и викам, те сега ще пазят трима човека Филип. И той вика, ба ебига, дай на Филип топката. Така, ти си спокоен, ако не е в него и загубиме, ти си виновен. Виждаш ли, какво доверие имам към не го знаех. Честно дума. Да, беше тръгнал хубаво матча, четвърта част. Така. Сещам се това матч, беше много чудесен. Аз пък друга история, 2004 година, когато за първ... Аз това ми беше, мисля, че първата година с националния отбор, тогава един матч в Варна, тогава бихме Израел, претъпка на даже Дити Папазов беше коментатор. За първ път, не знам колко години, 12, 20, нещо такова беше се класирано. Караме, вараме, не мога пропуснаме Тити Папазов. След малко съм подготвил изненада за Росен Барчовски да говориш, от те имат богата история травата. Не се бяхме класирали 12 години тогава. 12. Е, той е благодарен на това, че Тити Папазов е бил коментатор. Може би. Ясно, да. Може би. Не, че ние сме играли, нищо Папазов, че има. Имаше една много интересна, че сега си спомням. Чакай, само да върна тази история. Тогава трябваше да бъде друг коментатор, няма да казвам кой, че не е жив. И той беше отишъл и му казал, ти се махни, аз ще коментирам матч. Това ти ли бъде? Да. 100% в нова телевизия беше. Питай го да видиш. Росен Барчовски от известна баскетболна фамилия, ма ако не се лъжа, така поне съм чел в ранните години не си бил толкова заинтересован от баскетбол, а не си играл баскетбол, май друг спорт. Родителите са казали тежката дума. Не беше много тежка, само че тогава толкова бяха убедителни треньорите, които ходиха по училищата, много убедителни. И първия, който дойде, беше треньор по фехтовка и аз почнах с фехтовка. И беше много интересно, като се прибрах вкъщи, вече, да кажем, трета, четвърта тренировка, ни бяха дали или сабя, или рапира, или нещо, шпага, или какво беше. И аз се прибирам и майка ми и баща ми стоят, ти викат, какво е това? Викам, почнах да тренирам фехтовка. И баща ми гледа и вика, фехтовка почнах да тренираш. И викам, да. Браво, и замълчаха. Та беше една 2-3 седмици. После почнах, понеже Войчо ми беше на ледената площадка, беше тренер по хоки. Ама фигурно пръзане не ме запалиха, ама хоки на лед. Не, да хоки, фигурно пръзане, да, бе, така шпага беше, и на времето се тренираше много неща. И отделно в махалата много си играше. А така. Насочили са те накрая на... Не беше. Карали се те в релсите? Да. С този въпрос си го спомням на баща ми. Защо Филип Виденов избра баскетбола и пътя от ранните
детски години до великия Реал Мадрид? Са изключително клиширано, но не съм го избрал съвсем. Той те избрал. Да, така стана. 90-те години, аз понеже съм израсъл в Козлодуй, родителите ми в централата работят, така всичко се случи. След това се преместих в Русе да уча, там пък беше баба ми. И малко по малко, така с баскетбола тръгнахме, взе, че ми хареса страшно много. Също съм гледал, баща ми също е играл баскетбол на университетско ниво, нещо. И оттам. И оттам. После по площадките, 92-а година се спомням, че почнаха и NBA да дават доста сериозно. И като няма достатъчно информация, гладът става още по-голям и сега се запалва. И така, почнах. Почнах да тренирам като айде ненормален да кажа и така. И периода в Реал Мадрид е най-известният. Той ли обаче е най-щастливия, като има предвид богатата ти кариера и това, че си играл, мисля, че си единствения в топ 4 на най-големите първенства и лиги? По принцип трябваше да е доста по-различно. Тогава бях в Турция. В Турция трети реализатор в първенството, All-Star Game и трети за MVP. Което на полусезона, тогава искаха Мадрид да се прехвърля там. Разбира се, не ме пуснаха. Накрая свършваме плейофите в Турция и Божидар Малкович с едни агенти, които са бивши македонци, така да ги кажа, и босненци, викат, заминаваш. Аз викам, не вярвам. Че се обаждах на треньора, той вика, да, утре те чака, идвай. И така и стана. Имах 2-годишен договор, който имаха 30 дена да одобрят. Ако беше останал Божо Малкович, ще да си остана там най-вероятно. И така се случи. И май си се чувствал най-щастлив в Турция? Ами най-много уважение има там. Да, в Турция, в Испания също е много хубаво за игра. За българите е малко по-сложно, разбира се, защото те си... паспорта ни пречи малко или много. И така. Казахме Тити Папазов няколко пъти, сега на Росен Барчовски сме му подготвили изненада. Ето е и не. Как се казваш? Рос. Константин Папазов. От кой отбор си? От Левски. От ЦСКА винаги. А какъв си по убеждение? Демократ. Вече Левска. Семеен ли си? Да. Колко си висок? Много. 1,91. 1,80 точно. Пръста има ли значение? Леглото не. Що за човек си? Народен. Добър човек. От което си пада. А треньор? Надявам се да съм добър. Най-добрия. Веднъж ще ти го кажа, защото те не искат да го кажат. Видял си? Много лъжиш. Къде ме върна сега тук на тя? Честно много тази минал. Не, ще ти си минал. Нали знаеш, че ти си минал? Не пред камерите. Не, не ще ти минал. Ела, ела. Ела, ще дойде при теб, ела. Окей. Не, ела, ела. Ела, ела. Не, ела, ела. Приятелството между Тити и Росен е минало през какви ли не перипети от интерблиц интервюта в Господарите до спречкване в залата, когато сте от двете страни на барикадата, господин Барчовски. Да, да. И то е известно, ние сме умръзнали на хората с това нещо. Вие не можете без да се скарате. През всякакви такива перипети били сме. Но сме били приятели дълго време. Семействата ни бяха приятелски и оттам израснахме заедно. После почнахме в Славия, заедно сме работили, пък после ни срещна на терена един срещу друг и сме имали разправи, скандали, меко казано, много тежки периоди. За моя радост в момента е съвсем нормално. Вие за вас важи, че сте абсолютен пример за потомствен ЦСКА-р. Тити обаче предаде преди много години, е предал червената идея и сега пък е яростен привърженик на Левски. По това въпроса се разбирате ли се? Затова го критикувате. Аз не съм толкова краен, но феновете на Левски го критикуват много за това нещо. Готова ли е Българска федерация по баскетбол, защото стана дума за Тити Папазов? Евентуално за пожарен вариант, Левски се намира в много тежко състояние. И винаги сме помагали с каквото можем на клубовете, където можем да потушим някакви пожари. Не знам какво имаш предвид подготови и за какво, но... Евентуално, ако не се намерят средства, въобще доиграването на сезона не изглежда толкова сигурно. Мисля, че за до края на сезона ще те устискат. Аз имам вяра, че ти някое чудо може пак да... Не то, ако не, да измислим, може би нещата да бяха приключили вече. Ами да, разбира се. Ще го мисля на движение, съм сигурен, че ще излезем с каквото трябва.
Добре, на баскетбол знам, че сте много добри. Джага от кога не сте играли? Аз колко играех джага, това беше на, на пред Васил Левски, на сега е България и Граф. И там бяха първите. А моя Войчо, като спря да бъде треньор, страшно сръчен беше, направи работилница и той ги произвеждаше. Имаше, имах в мазето, аз като влезех тук, затова се впечатлих. И още са ми останали такива в един от мазето една джага, играехме невероятно. То струваше 20 стотинки. Имаше един израз падне плаща, който падне, слага 20 стотинки и така. Сега разбралите си завършил, ако не се лъжа в Америка, социология и криминология. Разбрали сега, че има фаворит в предстоящите сблъсък на джага. Така, имаше и за матча с Германия. Айде сега да ви видя, Росен Барчовски срещу Филип Видан с на джага. С въртене, разрешено е всичко. Поредният тежък сблъсък на джага, Росен Барчовски срещу Филип Видан. Сега все пак ти се води в националния отбор началник. Моля ти се гледай да не объркаш, защото каза, че си професионалист. Не, аз кой какъв е. Ние сме от обслужващия персонал. Така, началници няма такива глупости. Топката е в игра, аз съм съдия, нищо не съм взел преди мача, всичко е честно. Старт! Аз сега как беше това? Виждаме някакви умения от миналото на Росен Барчовски, но и Филип Виденов не се дава. Аз ви казах, че трябва да... Ето го. Ето. Голмайстор си е голмайстор. Късмет на Виденов, Росен Барчовски. Правилно ме предупреди. Предупредихте, виж колко по-лесно сега изглеждат нещата. Истинско удоволствие беше за мен, че ми гостуваха две изключително ярки личности в българския баскетбол. Росен Барчовски, с който си поговорихме на немски след победата на световния шампион Германия, и Филип Виденов, да не забравиш за премиите за момчетата. Обещал си ги вече. Ще си поговорим още. Благодаря ви. Документирано. Всичко е документирано. И ви си пожелавам следващия път, когато дойдете, да сме участници на Европейското първенство. Истински ви го желая. Премиите са готови за Европейското. Веднага се измъкне изпълнителният директор, си изпълнителе. С това днешния епизод. Ти питаш само за този мач, нали? Не за уточнението. Не за друго. С това днешния епизод на шампионски игри. Завършвам. Благодаря на Росен и благодаря на Филип. Betano BG. Твоята игра на друго ниво.